Представяйте копичета на апаратите. Какво? Разбираме се случени веднага тигъра. Една след ви се да видим, прибирам тигъра веднага. Да знаете. Бъдете културни, има снимки. Табелки. Каза, че по-сигурно така вече няма... Но той към прече е по-силен. Виждаме. Значи бягай тук. Аз ще подскоча, че мен да ме е страха, знам кой ще стане. Но виж, они са таки... Аз дочи и аз така правя. Защо как се махне?